On the ice, representing Russia, Alena Kusturnaya. Alena Kusturnaya, Russia. Спасибо.
Общият сбор за Елена Костурная. Общият сбор за Елена Костурная от Русия е 207,39 точки, с което заема второ място. Елена Костурная, Russia, has earned in the free skating 135.76 points, season's best. Her total competition score is 207.39, which brings her in second place. Золотой мир. Все четыре, да? Да, церемонията по награждаване ще започне след броени минути. Останете с нас. Ladies and gentlemen, the victory ceremony will start very, very shortly. Please stay with us.